Документален филм на режисьора Степан Поляков показва най-зловещото място в Източна Европа по времето на комунизма – лагера Слънчев бряг край Ловеч, наречен така от противниците на режима, които са попадали в този ад без съд и присъда. Затова и заглавието на филма е Слънчев бряг експрес Камада. Това е един автентичен разказ за преживяването на лагеристите, тъй като е правен по свидетелски спомени, сподели за телевизия КИС-13 Степан Поляков, който е и сценарист на филма. Ловешкият Слънчев бряг, вижте го, чудата ирония, не съществува като документация. Няма го. Той всъщност се превръща в един частен лагер. Така че ние трябваше да съградим всичко отново, по най-мрачния начин, разбира се, включително и да направим декори на самите бараки, които са зловещи. Хората разказаха и ние по свидетелски спомени начертахме скици на самия лагер. По тези скици поискахме от общината да го съгради наново. И направихме тези 1,20 м високи бараки и по метър широки. Ужасяваща история, разбира се. Ние работихме повече от година и половина върху разказите, историите, така че аз съм убеден и знам, че всичко, което сме направили е тотално автентично. То е най-зловещото място на Източна Европа. Най-важното е чрез този разказ да покажем, че България се съпротивлява най-дълго време срещу комунистическия режим в Източна Европа, каза още Степан Поляков. Това, което трябваше да разкажем, е неразказаната история на българската съпротива срещу режима. И другото, което вече пък е част от зловещата приказка, е хора, които просто заминават и изчезват там. Независимо дали са като нашия главен герой Чичо Колю, който заради една ангорска котка, завързана на опашката тенекия, заминава в лагера. Или пък истински интелектуалци, които се гаврят с властта дълго време, съзнателно те заминават също в лагера и са убити. Или прекрасната актриса Надя Думкин, която знаем, да се помни и да не се забравя, защото и през комунизма, и през всички режими имаше луди глави, прекрасни хора, които няма да останат като памет. Степан Поляков е сценарист и режисьор и на 5-серийната документална поредица "С нами Бог", представяща историята на Третото българско царство, която зрителите на телевизия КИС-13 са имали възможността вече да гледат. А художествено-документалният филм "Шумен, тук ще бъде България" от поредицата "Световните градове на България" може да гледате в програмата ни през декември. Телевизия КИС-13 ще излъчи премиерно Слънчев бряг експрес Камада на 22 декември от 22:30 часа.